Казвам се Сийка Веселинова Ченгелиева, работя като онкохирург в медицинския център Свети Иван Рилски. Има много доброкачествени тумори на гърдите, които са във всяка една възраст на жената. И когато има вече натоварване хормонално, те започват да се развиват много по-бързо, като ни изключваме в млади жени да има и ракови образования. И затова задължително, преди да започне всякаква една репродуктивна процедура, трябва да се види статуса на млечните жлези при младите жени. Ако има доброкачествени тумори, да бъдат отстранени на време и тогава да се започне процедурата. Пък не дай Боже, ако има и нещо вече раково, също да може да се сложи правилна диагноза, да се вземат мерки преди да са получени фатални вече там развития за здравето на жената. Рака на гърдата е едно много сериозно заболяване, което, както се казва, се подмлади. Това значи, че възрастта, в която една жена може да се разболее от рак на гърдата, слезе вече на много ниски граници. И задължително е провеждането на профилактични прегледи, така се наричат прегледите, когато няма заболяване, а се проследява състоянието на гърдата, като има и много доброкачествени, които трябва да се лекуват, възпалителни, доброкачествени тумори на гърдата, които трябва да се лекуват на време, за да може в едно добро състояние да се извърши репродукцията и да се очаква една нормална бременност и после раждане и кърмене на детето. Проблемите са много и са комплексни, свързани са с начина ни на живот, храненето, стреса. Затова ние препоръчваме да се започнат на време профилактични прегледи, които вече като се направи първия преглед, се казва според състоянието на гърдата, се казва на колко време трябва да се проследява. Първо, основното е прегледа, а след това се стига до вече други инструментални изследвания, ехографии, предимно при младите жени, ехографско изследване и при нужда след преценка от специалиста се преминава за други по-сериозни изследвания.